Оле! Добре, добре, добре. Тапако, прави си камерата. Кой ми е на камерата, бе? Е така, това е обръщението, бе. Няма нещо, моля си правиш камерата. Ей, Тапако. Кой ми е? Перфектно ми е камерата. А, камерата на това ли? На Песа? Това ти е камерата, бе, Тапако. А, папо вика да му звънна. О, айде, звънкай. Свана, как има. Е. Аз ще баба времето сега. Те като са долни. The next day. Папо, тегли не! А, чай, ще се излезе от някъде. О, Патрик Габриел Галчев. Господин Стефан, здравейте. Добър вечер, много ми е драго. И на мене ми е много драго. Как си? Много добре. Изиграли къща? Изиграха. Виж какви пасове ти дам ти... Е, той е с това смеси. Той е слаб. Да, слаб. Той папо дори не осъзнава и цяка колко мрази Меси, човек. Не е вярно. Не е вярно. Меси ли мразиш, бе? Меси ли мразиш, бе? Чакай да ги надскоча. Да, ще ми надскочиш. Кое? Айде кажи. Възможности. Искаш ли сега да видиш с най-великия в историята, какво става? Мамо ми дадеш. Гола срещу... С папо. Абе, сте ли да им дадем да вкарат гол да бием доспи? Айде, аз не знам как. Аз съм го направил директно да има дуспи без продължение. Не, аз не позволявам. Не. Няма шанс. Аз ще им дам, да вкара. Е, те виж, те не могат. Не, те ще отсмеси. Не. Аз ще вкарам гол сега. Моля ли оттавата директно да вкарам? Дай ми на мен. Дай ми. А така. Аз винаги се боря за победа. Искаш да и цакаме? Аз винаги се боря за победа. Правилно правиш, но ние не. Точно така бъди, така казвай в мрежите, в социалните мрежи, навсякъде, ама... Я дай на дяло. Ицак, долу съм, Ицак. Идеален си. Ами, какво правиш? Какво става, брат? Браво, папо. Аз не позволявам. Аз махам вратаря. Аз па ще отида на врата. Айде бе, бийте във вратата, ще има гол, бийте. Айде! Купен матч. Ако бием на дуспи, отстраняваме Айнтрахт. Човек от тия дуспи зависи от отстранянето на Айнтрахт. Все пак ще изпуснеш, ти си мислиш, че... Няма шанс да изпусна, брат. Няма шанс да изпусна. Роналдиньо. Ти. В стаята всички членове да пишат. Сега да ни поздравиш, като спечелиш. Да си дигнеш тениската и да пише долу Ицак. Не знам как да ви поздравя, ама някакъв е написал в лайфа на Уики, папа успял ли да си вземе билет за мача в Питър. Мисъл, аз имам VIP билет, така че... Да, ти гледаш от скамейката. Ти гледаш от... Ама ония ден подкача и ме снима. Много ясно, защото съм ти фен. Ама аз подкачах на стрим. Той, кой те питал? Търси я малко. Търси я! Първа! Без фаул, потъча, да не бие! Има ли такива треньори, папо? Има. Папо с неговите... Ти беше ли на стрима с папо с неговите истории за Вили Вудс? Това беше скандално. Много смешно. Много смешно. Дед се правил там, какво беше? Това е брутална история. На мъртъв. Е, това сте ми е мъртъв си! Ама колко време сте така? 15 минути. Не 15, ама 14 минути. И по този начин ми показал как са играли те. Слушай, бе, Ицак. Играят с някой, ама не помна с кой. Не знам мислиш. Примерно. Ама играли безобразно, трагично, направо отвратително. Това в Славия. И влизат се облеканата футболисти и гледат Вили Вуцов на масажното, легнал. И такива вече 10 минути седи, лежи, ама такъв кръстосал ръцете, все едно е мъртъв. И 10 минути лежи, те вече футболисти пълно време и смешно е станало. Малко насмях ги избил, ама пак, нали, шеф е добре ли си, какво? И на 10-та минута то наше стан от къв и... Ето, аз сте вие, бе, мъртъвци! Еми, нормално. Аз си го представих, между другото. През цялото време, докато го отхожи, си го представих, е така легнал с кръстосни ръце. А друга история, играят някакъв матч, някаква контрола. И някакъв проби дошъл. И някаква топка му пускат и той е много бавен. И такъв застанал до него, нали, влезнал на терена, застанал до него и вика Еди си кой, вика, много си бавен и такъв ръкомаха с ръцете. Ама такъв забавен кадър го казва. Да. Нищо, сега правя обръщалка. Ти виж, наици точките са.
Те са две. При малко твоите бяха толкова. Аре, бе. Брат, аз не игра с топката и съм играч на мача. Смятай с какви хора игра. Аз не съм играл с топката. И съм играч на мача. Бегай. Интересуваме на Ицака пасинга минус 205 ли му е? Пасинга му е минус 205. Да, само грешки, защото той Мауник подава, няма да кажа. Аз. Направи си една тениска, аз. Пусни я за мърч. Човек, аз наистина игра скандални хора. Аз да. Аз. Гришо Мопса, другата студия. Обича ли я хърка? Да, и да пърди. Дай ми я! Дам ти я веднага, бе! Сам съм, бе! Майко! Е, как да ти я дам, бе? И нямаш ли поглед, футболист си, човек? И ти си сучила, ама! Славчо, може да питам един въпрос? Славчо, оня... Аз Славчо не познавам. Здравейте, аз съм Славчо. И днес ще ви покажа как да сваляте момичета. Станиславе, бе, моля те питаме един въпрос. Да, бе, Габриеле, кажи, да. Добре, как може да си толкова комплексиран, че да се напишеш лидер преференс? Е, аз съм капитана, бе, брат, аз съм вашия лидер. Как? Е, сметник, аз. Ти сигурно в училище, като госпожата е питала кой иска да отговори въпроси, ти си бил аз. Е, да, до седми клас някъде. На първи чин си седял с цаките и само аз. Не е имал цаки, той нямаше цаки преди. Да, аз цаки имам от някого. Виж как не ми знаеш историята, бе, човек. Какво не ми знаеш историята, бе? Аз имам цаки. Аз съм той. Ма буквално си го представям един такъв дебеличък треньор. Аз ли? Върля конуса и така. Аз. Слушай, това, кое треньор е като тия таксиметровите шофери. Аз едно време 94-та можех да съм вместо Стоичков, ама се контузих. Ма виж го бе, той е роден 2001-та, 2004-та до 2008-та в Реал Сарагоса. Той на 3 годинки отишъл в Реал Сарагоса. Бах ти да, бе. А той не мога да ходи, обаче, Рита. Истина ли е това, бе? Не, истина. Не знам кой ги писа тия глупо. Ама не, има нещо такова. В смисъл, не съм бил в Реал Сарагоса, съм бил в училище, съм ритал топ. В смисъл, то, в началото в Испания... Не, слушай. Значи, ако съм роден в Барселона и съм ритал топ, към търсвай Марк, ще бъде играч на Барселона, така ли? Да не съм ти го писал, аз бе, олигофрен такъв. Да, бе. Той не каза, че си го писал. Аз не съм казал такова нещо, е тапак. И после Локо София и той вкарва гол на Локо София и не се кефи. Той е бил 2 години от 2008 до 2010. Надявам се, знаеш какво? Да имам ситуация на тъча и ти да си най-отпред. Най-отпред да си. И така да ти избомба в муцуната. Че направо не знам. Мене ли бе? После да не мога да я познае приятелката ти. Що бе? Какво се направи? Защо и цака бе? Какво стана? Аз тогава... Нещо почна много ме грабва. Ами че тук пише Локо София 2008-2010. Присаждане на мозък. На тебе ти трябва, да. Пак. Сега папа ще ни се скара, глед. Танк. Айде, момчета. Е, тате. Не може да станем с Уики. Не ги питай сега, ама не може да станем лица на Левски с Уики и да ходим на всеки матч да правим влогове. Да им развиваме... Реално това го има в Левски ТВ. Айде да спреме стрима и ще си говорим. Добре. Това беше всичко от нас. Айде, ще говори. Ако искате чуе този разговор, ще го запиши и ще го продам за 500 000. Колко си трябва, папо, да? Айде, мерси.